Здравейте, уважаеми зрители! На 18 ноември вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Областна дирекция на МВР издирва Йордан Христов Йорданов на 43 години от град Добрич. По данни на близките му, Йордан е напуснал дома си на 26 септември и от тогава е в неизвестност. Той е висок около 180-185 см, със слабо телосложение, прошарена коса и кафяви очи. Умоляват се всички, които имат информация къде може да бъде открит, да сигнализират на телефон 112 или в най-близкото полицейско управление. Преди броени дни Междуведомствената комисия, назначена от областния управител на Добрич, излезе с задоволителен доклад за състоянието на речните корита, дерета и язовири. Проверката им отнела 10 дни. На наш екип отне само 2 часа да констатира точно обратното. Козлодуйците не са запознати с последните констатации на Междуведомствената комисия, че Смолница 2 представлява опасност за ниската част от селото, въпреки пониженото му водно ниво. Те не се страхуват от наводнение, а от замърсяване. То едно го застрашава, второ от Краварника идват всичките мръсни. От Краварника е там едно време свинарник имаше, разбираш, всичките те са отмивки, дед ги правят, влизат там. И къде да се излеят на друго място. Има само тук един канал, който и той минава през селото и той не създай какво замърсява надолу. Но мириш от май от комплекса. То се завир се вливат от краварниците, вътре се влива мерзма и когато падне мъгла и топлото време мириш и цялото село мириш. За наводнение тук при нас може. Рядко се случва да валят много дъжди. Тук колко години съм. Такова, иди път само и малко и прекъсва. Де много опасен, ама и те с миризми, дето ги вкарат вътре от краварците, е страшна работа. Защото той извира, не знам, никой не се занимава с него, няма кой да отговаря за него. Въпреки пониженото водно ниво в язовира, при незапочнал ремонт на стената, той представлява опасност за ниската част от село Козлодуйци, се казва в доклада на комисията. На място ни е трудно да разберем за какъв точно ремонт става въпрос. Решаваме да проверим и какво се случва с жителите на селото край най-големия водоем Одринци. Те пострадаха двукратно от наводнение в последните 2 години и не скриват опасенията си, че това може да се случи отново, защото дерето се е превърнало в гора. За мен всичко, което стана, стана от немърливост. И в ти състояние на дерето пак му стане. От миналата година не само жалби подавани ли са? Много. И жалби, и до Министерския съвет, и до прокуратурата. Отговори много, но от общината нищо. Георги Дойчев споделя, че земята наоколо е била обработваема преди 2 години, но придошлите води отмиват хумуса и сега пустее. Мирослав Минков си купува имот в Одринци през 2003 година, за да развива градинарство. Загубите му само от семена са над 2000 лева. 250 квадрата имах това. Гора я изразах, е това е. И нищо не направиха. С един багер, тук те 60 или 80 хиляди лева, колко земя. Сега, когато дори голямата вода и се пълнят дворите. И мазилките парата. Ще трябва да дигаме нагоре бетон. Кой не ни помогне? Сами трябва да се помагаме, това е. Влагата е много и няма, отичани няма никъде. Никъде нищо не са направили. Крадат и това е. Крамнаха и тръбата, крамнаха и дървата. Това е. Да, хората тук се спасяват поединично. Ние се връщаме на доклада от Междуведомствената комисия, в който пише: поради липса на хидроложки и хидравлически наблюдения и изчисления, комисията не е в състояние да даде точна оценка относно възможностите на сухите дерета да провеждат високите вълни. Въпреки това, проводимостта на проверените участъци на повечето реки и дерета извън населените места е оценена като задоволителна. Край на цитата. Навършват се 136 години от рождението на Йордан Йовков. По този повод на 21 ноември от 11.30 часа пред дом паметник Йордан Йовков годишнината ще бъде отбелязана с тържество и поднасене на цветя пред скулптурната фигура на писателя. От 15 часа в младежкия център ще се състои тържествен концерт. Винаги съм наклонен да вярвам на хората на основно училище Йордан Йовков. Кадровата ситуация в болницата в Добрич се движи на ръба. Това съобщи изпълнителният директор на многопрофилната болница доктор Трифон Йорданов. Спазват се стандартите при различните специалности, но в голяма част от случаите се работи с допълнителна натовареност на персонала като извънреден труд. Основен проблем са медицинските сестри. Исках съдействието и на Медицинския университет Варна с цел випуска, който завършва.
по възможност да влезем в контакти с цел да предоставим нашите условия и да привлечем специалисти за здравни грижи. За съжаление, оттам не получих отговор, който да не удовлетворява. Доктор Йорданов обясни, че от 120 специалисти по здравни грижи и завършващи колежа, около 70% напуска страната, като 50% от тях заминават в южната ни съседка, останалите в Западна Европа. В момента здравното заведение има нужда от 30 до 50 медицински сестри. Недостигът се компенсира с допълнително натоварване на персонала. Не сме оставили нито отделение, нито без сестри, без лекуващи лекари. Добричката болница има назначени двама нови лекари в инфекциозното отделение в хирургията. Здравното заведение води преговори и за привличане на лекар-онколог от специализираната болница в София. Общинският съвет на Балчик се обяви против събирането на входна такса от две каси в архитектурно-парковия комплекс Двореца. Тези действия уронват престижа на общината като туристически център и нанасят непоправимо петно на българския туризъм, смятат съветниците. Те дават срок на стопаните на културния обект да решат проблема, в противен случай ще използват всички позволени от закона средства за решаването му. Общинският съвет на Балчик прие декларация, с която се обявява категорично против събиране на две входни такси от две отделни каси в комплекс Двореца и Ботаническа градина Балчик. Съветниците изразяват дълбоко безпокойство от поведението на стопаните на комплекса Софийски университет Климент Охридски и Министерство на културата, които не могат да постигнат договореност от години за една каса на входа на комплекса, който е сред най-посещаваните обекти в страната. Това води до крайно негативен отзвук и огорчение сред туристите, пише в декларация. Работещите в Двореца споделиха днес, че стават ежедневно участници в скандали, защото туристите биват изненадвани от втората каса. Те разказаха, че често хората се отказвали от посещението, след като разбирали за таксата и си искали парите обратно. Служителите в комплекса обаче отказаха да застанат пред камерите ни от страх от последствия. Наематели на обекти в района потвърдиха за скандалите, на които ставали свидетели всеки ден, но отново от страх този път да не загубят бизнеса си, отказаха да изразят позицията си пред камера. Жителите на Белия град обаче коментираха ситуацията. Би трябвало да е на таксата. Чували сме, че имало скандали. Би трябвало всички такси да са на едно. А не едната да е 7, другата да е 5 и така хората да се бъркат и да не влизат въобще. А малко се получава тук така, че двете министерства или там Софийски университет и точно Министерство на образованието започват да си правят техни игри. Общинските съветници на Балчик призовават двете държавни институции да решат спора кой да събира приходите и на входа да функционира само една каса. При невъзможност да вземат адекватно решение, Община Балчик заявява готовност да стопанисва и управлява целия комплекс. Те дават срок за решаване на проблема до 1 февруари следващата година и ако двете каси не бъдат премахнати, ще използват всички позволени от закона средства за решаването му. Двойки с репродуктивни проблеми могат да кандидатстват за финансиране по програма Зрънце живот. Средствата се осигуряват от продажбата на пълнозърнести хлябове Вита. На 21 ноември ще стартира процедура по кандидатстване за финансиране по програма Зрънце живот. Благотворителната инициатива е съвместна на фондация Искам бебе, Добруджански хляб АД и Община Добрич. Средствата ще се използват за подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми. Желащите да участват за финансиране трябва да се запознаят с критериите, описани в програмата, и ако отговарят на тях, да подадат заявление до 15 декември тази година на имейл vita@iskambebe.bg. Печелившите двойки ще бъдат изтеглени в присъствието на нотариус, представител на фондацията и на Добруджански хляб. Припомняме, че средствата за кампанията се осигуряват от продажбата на здравословните пълнозърнести хлябове Вита. Основен акцент на инициативата е здравословното хранене и ролята му в превенцията на репродуктивните затруднения при младите хора. За трета поредна година в Добрич ще се проведе турнир по плуване за деца Златна Добруджа. Състезанието ще се състои на 19 и 20 ноември на басейн Русалка. Турнирът Златна Добруджа 2016 ще бъде открит от кмета Йордан Йорданов в събота от 10 часа. Очаква се около 700 малки пловци да премерят сили в Добрич. Ще участват 24 клуба от Добрич, Варна, Бургас, Велико Търново, Силистра, Русе и Стара Загора. Старши треньорът на домакините клуб Добруджа Иван Иванов ще разчита на общо 52 състезатели при двата пола. С това се разделяме за днес. От мен приятна и слънчева събота и неделя. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич.
Утре времето преди обед ще е слънчево. В следобедните часове ще се заоблачи, температурите ще се повишат и минималните ще са 5 градуса, максималните ще достигнат 13. В неделя ще е облачно, ще духа слаб вятър от изток. Температурите ще са от 7 до 12 градуса. В понеделник отново ни очаква облачно време, но без валежи. Дневните температури ще се понижат и ще са около 9 градуса, а сутринта термометрите ще показват 5 градуса. Комплекс Свети Георги – вашето място за предстоящите празници. Куверти за новогодишната нощ, която ви очаква с незабравима празнична атмосфера. Много емоции, усмивки и настроение с дулкаварна. Светлинни ефекти и изненада за всеки. Механа Свети Георги – вашата механа в началото на каварна. Една традиция се завърна с притегателна сила за истинските ценители на всичко българско и родно. Телефон 0888-745270. Добре дошли в Пиано бар Мелоди. Вече 10 години ние работим за вас. Вече 10 години клиентите са най-важни за нас. Модерен, позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Пиано бар Мелоди отново с изненада за вас в края на всеки месец томбола с награда. Всеки поръчал бутилка вноса на алкохол може да спечели уикенд за двама край морето. Пиано бар Мелоди – едно спонтанно изживяване. Наситено с червено и черно при лична доза висококачествени напитки. Пиано бар Мелоди – завладяващата страст на музика, изпълнена на живо. За вашето добро настроение ще се погрижат група Старт, Пламени Силвия, Нели Грегори, Краси и Матей. Пиано бар Мелоди за вашето мининско или ергенско парти, рожден ден или просто място за разпускане с качествена музика, добри напитки, загадъчна обстановка и гостоприемен персонал. Заповядайте в Пиано бар Мелоди. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. Само сега, до 31 декември, безплатен монтаж на системи с два датчика. Доверие се гради с доказан опит и качество. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.